Това видео е за всички, които обожават дълбокото почистване на лице. И за тези, които не го правят, но сега ще разберат защо трябва. Ето как да си направиш дълбоко почистване като професионалист, но у дома. Започваме с почистваща пяна. Ще използваме Red Clay серията на Миша за мазна кожа и черни точки. След това продължаваме с тоник с АХ и БХ киселини, който отваря порите и ги подготвя за дълбокото почистване. Има и куп други предимства, но ще оставя на вас да прочетете в сайта. Третата стъпка е нанасене на глинена маска, отново от същата серия Red Clay с бяла глина и гуарана. Това е комбинация, която слага край на разширените пори. Оставяме я да си свърши магията за 30 минути. Накрая измиваме, подсушаваме и пак слагаме от измивното олио. Оставяме го за 15 на минути, за да подготви кожата за финалния удар. А сега вкарваме в действие шпатулата за лице. Кожата трябва да е влажна, а хилядите пулсации в минута правят почистване на макс. Маските и ексфолиантите не стигат до тук, но шпатулата успява и сами можете да видите това. Кожата може да е зачервена за кратко, но след 15 минути ще е свежа, чиста, гладка, като след козметик. А ти правиш ли дълбоко почистване? Я сподели в коментар. Ако искаш персонална грижа и имаш куп въпроси, нашите специалисти са на линия.